Book 2 16 16 Сезоните и времето Сезоните и времето Това са сезоните Това са сезоните Пролет лято Пролет лято Есен и зима Есен и зима Лятото е горещо. Лятото е горещо. През лятото слънцето грее. През лятото слънцето грее. През лятото ние с удоволствие се разхождаме. През лятото ние с удоволствие се разхождаме. Зимата е студена. Зимата е студена. През зимата вали сняг или дъжд. През зимата Вали сняг или дъжд? През зимата обичаме да стоим в къщи. През зимата обичаме да стоим в къщи. Студено е. Студено е. Вали дъжд. Вали дъжд. Духа вятър. Духа вятър. Топло е. Топло е. Слънчево е. Слънчево е. Ясно е. Ясно е. Какво е времето днес? Какво е времето днес? Днес е студено. Днес е студено. Днес е топло. Днес е топло.